Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването с Желязо и кръв. Аз съм Румен Дечев. В самия финал на предизборната кампания днес ще ви срещнем с един представител на партия Величие, Дарин Георгиев. Човек с интересна биография, интересен житейски път, който го е свързал така с особено актуалните днес проблеми на сигурността. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Доколкото знам, вие сте служили в така специалното поделение на българската армия, съвместно командване на специалните операции. Това е сегашното му име. По мое време беше 68-ма бригада специални сили. И да кажем, че това е наследник на прочутите в миналото парашутната дружина. Да. Да, дружина, която формирана в така обучавана в Германия по време на Вермахта. След това участва и в войната срещу Германия. Какво си спомняте от тогава? Какво е вашето впечатление за българската армия, за готовността и да защитава националната територия? Ами не е тайна за никой, че българската армия в момента не е в завидно състояние. Напротив, въпреки опитите за модернизация, все още се намираме в миналия век и не сме готови да посрещнем предизвикателствата на настоящето, което ни готвят. Всички знаете за наближаващите конфликти и за опитите на нашите политици да ни вкарат във войната. И конкретно войната в Украина, защото има още няколко големи конфликта, които се готвят, но на първия ни фокус трябва да е точно върху войната в Украина. Вие подхванахте направо основната тема. Може би да се спрем малко на нея. Защо трябва да воюваме в Украина? Какъв е този напън от нашите така марионетни управници да ни вкарат във война с Русия, защото очевидно искат ние да застанем на страната на Украина? Първо трябва да се спрем на вариантите, които стоят пред нас за влизането в тази война. Те са два. Единият е пряк, другият е косвен, но и в двата варианта свежда до едно и също нещо, изпращане на жива сила в Украина и изготвянето на чужди бази под формата на бази с съвместни коалиционни сили, натовски подразделения и така нататък. Съвместно командване, както се казва вашето поделение. Да. Какво означава този първият вариант, който включва коалиционните сили? Той включва изграждането на... Това е косвения вариант. Включва изграждането на военни бази, една от които в момента е проект, тя ще бъде в Безмер. Базата в Безмер, за нея са лично Тагарев е гласувал отпускането на 110 милиона за нейното изграждане. Другите са базите, които се готвят, военноморската база във Варна и сухопътната база в Добруджа, които са в състава на коалиционните сили. Какво означава това за нас? Това означава, че когато българска армия е в състава на тези коалиционни сили, тя е под чуждо командване. На всеки 6 месеца на ротационен принцип командването на тези бази се сменя, като едва ли някога ще попадне под българско. Под българско командване. Което означава, че български военнослужащи ще трябва да изпълняват чужди заповеди. И по чуждо командване те могат да бъдат хвърлени в тази война. Сега тук веднага се сещам за основния проблем, който ни беше така натресен преди не много отдавна.
Това е тази промяна в закона за въоръжените сили, която даде възможност именно български войници да бъдат поставени под чуждо командване. Такова нещо не съществуваше и това беше една пречка да се реализират тези проекти. И сега, понеже говорим за предизборна кампания, там няма да споменавам имена, но една много биеща се в гърдите националистична, патриотична сила, гласува единодушно в парламента за тези промени. Ето се обърнам към изборите. Значи, големия проблем на нашите избори не е това, което се говори в предизборната кампания, а това, което се прави след нея от тези, които успеят да влезат в парламента. Алармирам за тези проблеми от години. Използвах трибуната на друга политическа партия, които ми дадаха. Те нямаха никакъв шанс да влезнат в парламента, но, знаеки гледната ми точка, ми дадаха трибуна като независим кандидат тогава да запозная обществеността с този проблем. Но така или иначе, той беше заметен под килима, тъй като повечето хора не се интересуват и не вярват на това, което ще стане. Но думите ми се оказаха факти. И този пълзящ костен сценарий, за който говоря, той се изпълнява стъпка по стъпка. И никой не трябва да се съмнява, че той ще стане факт. Но има и друг сценарий, който може да е прекия сценарий, защото този сценарий той е по-бавния сценарий. Той се случва с течение на времето и той е сигурния. Но при едни по-чрезвичайни стечения на обстоятелствата може да се наложи и това, което виждаме, че това може да се случи още след изборите. Конституционно имаме 10 дни за съставяне на правителство. Там процедурите мисля, че ще се ускорят. И три от в момента парламентарно представените партии най-вероятно ще направят мнозинство. Това са ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ. Ако не им достигнат гласове, могат да използват някои от техните останали проксита в парламента. Така че тук е изключително важно да се каже, че хората трябва да подкрепят извън парламентарно представените партии. Защото партиите на войната, тези, които в момента са в парламента, вие сам казахте, че дори и тези, които се бият гърдите, че са опозиция, гласуваха заедно с техните на пръв поглед опоненти, гласуваха тези варианти за вкарването ни във война. Тук аз събелязвам нашите зрители и голяма част от българското общество, което така не е подготвено политически, не познава ситуацията, гледат много еднозначно на нещата. Това е добре, това е лошо. Той каза така, той каза така. Има такива, които говорят открито, застават на една позиция. Обаче в политиката, в противоборството, винаги има задни сили, нали, прикрити сили, които говорят едно, правят друго. Това е така нареченото агентурно проникване и то е в основата на всички специални такива органи, които съществуват. Те, ако не бяха тия тайни служби, това се наричат тайни, защото да не го знаеш какво мисли и какво иска да направи, и в повечето случаи говори едно, прави друго, без тях е невъзможна съвременната политическа борба. И хората, като че ли трябва повече да обръщат внимание на този аспект. Да не толкова като попа, не ме гледай какво правя, ме слушай какво говоря. Не го слушайте какво говоря, го гледайте какво прави. Точно. По делата им ще ги познаете. Да. При да стигнем до там да обясня какви са нашите дела и как да познаят хората нас, нека първо се спрем на в момента управляващите партии и това, което ни готвят. Възможно в най-ускорени срокове след изборите, след 9-ти, ще гледат да направят правителство и ако се наложи, ще ни вкарат в войната. То става много лесно. Обявява се война, не военно положение и там се свиква военновременно правителство. И се налага извънредно положение, при което това извънредно положение, вече управлението на държавата се поема от военновременно правителство. Не знам хората дали знаят, но
Това правителство не се помещава в сградата на парламента, а е в покрайнините на София в един бункер. И оттам се издават заповедите и се взимат решенията. Някои ще попитат, президента няма ли да се противопостави на това. Президента, по мое виждане, в такава ситуация има само един единствен ход, тъй като той е главнокомандващ на българската армия. И ако той бъде съгласен с това нещо, той става съучастник. Много хора ще очакват да се случи военен преврат от негова страна или нещо такова. Но прочита... Преврат? Да, това са невъзможни сценарии, тъй като това веднага означава, че той ще бъде обявен за предател. Аз пак в контекста на това, което казах, си мисля, че може би прекалено много се разчита на миролюбието на президента, защото ако погледнем служебните правителства, които той състави, всъщност той даде път на тези военнолюбци, които сега критикуват, че са виждали само пистолети и играчки. Асен Василев беше назначен министър служебен в първото му правителство още. А след това двамата с Кирил Петков бяха във второто му служебно правителство и това беше техния старт навънка. Той е интелигентен човек и не може да не си дава сметка това, което прави. И затова си мисля, че много от нещата, които стават и се разиграват на политическата сцена, са сценарии. Това е резултата. Най-малкото това е резултата. Дали това са били намеренията, може само да гадаем, но това е резултата, който се получи. Така че тук, ако хората разчитат на някаква надежда, че президентът може да промени нещо в тази ситуация и да се осланят на това, той има само един единствен ход. Да си подаде оставката в такава ситуация и най-малкото да не стане съучастник, което мисля, че това ще му е хода. За да остане като една фигура, която, един вид протестната му форма, че не е съгласен с това. Далеч съм от мисълта, че ще предприеме каквито и да е други действия. Тук идва въпроса... Тоест да очакваме обявяване на война, това по повод някаква акция, това, което Макрон така лансира от много време, изпращане на войски в Украина. Може би така ще се започне с изпращане на някакъв контингент и там вече при сблъсък с... Войските вече са там. Неофициално искат това нещо да стане официализирано. Защо толкова много се натиска европейските държави да изпратят и официална жива сила и да обявят война? Там трябва да погледнем малко отвъд океана. Има големи сътресения в Съединените щати, в техния политически живот и знаем, че там предстоят избори, които не са много благоприятни за демократическата партия. И те готвят няколко сценария, с които да ги предотвратят. Един е точно този сценарий, който цели да хвърли Европа в открита война с Русия. Оттам ескалацията на напрежение е просто задължителна. Да, и там ще се намеси и щатите и тогава могат да отменят изборите. Точно. Това е единия сценарий. Другия сценарий е тайванския сценарий. Те виждат как Китай в момента произвежда, не казвам, че са толкова качествени, колкото американските кораби, но китайския флот в момента е по-многоброен от американския флот. И те се подготвят за една сериозна битка, защото флота на Съединените щати, на Нова Зеландия, на Великобритания, на Австралия и на Япония е в пълна бойна готовност. Там се заформя един голям конфликт, който при една обявена война открито на щатите към Китай също означава прекратяване на изборите до следваща заповед. Значи има такива намерения... Е ясно още от времето на убийството на Шинзо Абе, който беше бившия японски министър-председател, който беше така миролюбен човек на диалога, който не би допуснал Япония да бъде въвлечена в такъв сценарий.
И вие помните как го застреляха брутално от 2 метра с пушка, предвид, че той има охрана около него, бивш дългогодишен министър-председател. Това беше много ясно показание, че се отива към война, да кажем. Всеки, който се обяви срещу войната, е потенциална жертва. Мишена. Видяхме какво остана в Европа. При няколко дни видяхме как падна един хеликоптер ирански. Да, и с Фицо, Роберт Фицо, да, в Словакия. Този опит за убийство, то е подобно на това, което в навечерието на Първата световна война в Франция става с убийството на Жан Жорес. Убиват миролюбеца, за да дадат път на войната. Добре, според вас, вие в момента, нали, повече сте като политик, като човек участва в политическа партия. Какво може да направи България? България може да направи едно единствено нещо. При тези сценарии ние имаме шанс да не допуснем на 9-ти войнолюбивите партии да направят мнозинство. А това става само по един начин. Когато се подкрепят извън парламентарно представените партии, които се обявяват срещу войната. Но как да познаят хората за коя точно партия да гласуват? Преди малко казахме, по делата им ще ги познаете. Ние не сме познати в политическото пространство, но ние имаме много стриктни методи за всичко, което правим. Нашата партия е, политическата партия е само върха на нашата организация. Организацията ни е многопластова, в много сфери и на много нива се развива. Ние не сме хората, които виждаме само в общественото пространство. Ние имаме много голяма и много стриктна организация и нещата, които правим, хората могат да ги видят. В политически аспект сме се доказали в няколко общини на местно ниво. Това е нашия принцип на работа. Ние винаги изпробваме нещата в малък мащаб, за да видим дали действа, дали работа, да изчистим грешките и да може да ги приложим след това в голям глобален мащаб. Общините, за които говоря, са община Ветрино, община Вълчи дол, община Провадия. В тези общини се постигна зашеметяващ успех. На изборите си имате преди сега, на местните избори? На местните избори, да, на местно ниво. Но така ние си изпробваме моделите на управление. В тези общини, освен многократно повишаване на имотите чрез строителството, което се прави в един уникален стил. Чували сте за исторически парк, предполагам, най-големия исторически парк в целия свят, за това, което се прави в общината, за обучителните центрове, за развойните центрове. Ние имаме една методика, която използваме на малък мащаб, тестваме я там и след това да може да имаме готови модели, които да прилагаме. А вие тук да вмъкна, че след като сте завършили вашия договор с българските въоръжени сили, сте работили в частни военни компании. Да, работил съм в частния сектор, като много прецизно съм си подбирал местата, на които ще работя, за да мога да придобия реална представа и да натрупам опит и умения, които да ми помогнат за това да приложа тези знания и умения в България. Защото ако не познаваш врага, няма как да го победиш. Ако не знаеш неговите методи и начини, ти не знаеш как да се бориш с него. А в момента България е загубила своята субектност и е оставено на течението на това, на историята, как другите народи ще си и държави ще си подредат техните карти и ние просто се лутаме по течението. Затова и опита ми първо премина през морската сигурност, защото там са най-големите транспортни коридори. Там е търговията, там е
Там са големите застрахователни корпорации, които движат всичко. Знаете, че който държи пътя на Куприната и всички транспортни коридори, винаги битката е била за тях, за проливите и така нататък. Това са транспортните коридори. За да ги разбереш, трябва да си на място на терен. Това е била моята философия и затова първо съм се насочил на там. След това продължих в Афганистан, където бях на договор към Министерството на отбраната на щатите, естествено към субконтракторска компания. Там съм работил с най-добрите от Съединените щати, с зелените барети, Delta Force, Marine Corps. Видял съм от първо лице как се действа. Разбрал съм и двете страни, защото в щатите също са на няколко сфери на влияние. И съм видял как едната сфера на влияние се бори с другата и че няма как да заклеймяваме една държава като добри или лоши. Винаги има вътрешни сили. Правилно е това. Насякъде има, както и у нас, и в Русия, и в щатите, и в целия свят, силите са разделени. Може би тук е точно момента да споменем и другия сценарий, който се готви в щатите, и това е гражданска война. Ако не успеят да запалят на време тайванския конфликт, ако не успеят да потикнат Европа да влезе във война с Украина, ако не запалят и конфликта в Близкия изток, който се готви, не случайно споменахме и падналия хеликоптер в Иран, последният им вариант, който да направят, е гражданска война в щатите, да отцепят южните щати. Създават проблеми от години с мигрантската вълна. Знаете, Тръмп построи една стена, Байден я отвори, в момента е разграден двор и навлизат мигранти всеки ден. Ако южните щати, знаете колко са войнолюбиви, ако те не се противопоставят на мигрантите, просто ще бъдат превзети с численост и техния вод ще бъде стопен. Но те се противопоставят. Аз последната информация, която беше, че въпреки решението на федералното правителство, те вземаха свои решения и затвориха границата там, откъдето минаваха мигранти. Да, това е техния шанс да се спасят, но точно заради това решение най-вероятно ще бъдат хвърлени в гражданска война, което означава, че демократите са решили да режат до здраво и по този начин да елиминират конкуренцията, за да могат да се задържат хегемонията колкото е възможно по-дълго. Все пак хубавото на тези сметки е, че са правени без кръчмаря и че хората, които стоят на тези позиции, подкрепят, в случая казвате Демократическата партия, която също е на марионетна партия. Точно не виждаме Байден, той никакъв идеолог не може да бъде, не може да бъде никакъв политик. Той е поставен там да е говорител на силите, които са зад него. Но те са... Върха на айсберга на тези сили е тези, които печатат доларите. Парите, да. По-скоро основата. Основата са те. Да, основата. Да, Байден е върха, правилна корекция. Знаете какво се случи с Кенеди? Да, да. Но обстановката е различна сега. Тя е различна и за това, че Тръмп вече не е просто един обичан от населението, от господавателите партиен лидер. Той има една организирана, той създаде една организирана партия, която стои зад него, републиканската, смени нейното ръководство и има зад гърба си една сериозна политическа сила, както и съответните медии. Това, което му липсваше в началото на неговия президентски мандат и което му създаде много, много проблеми, но той се получи и действа много умело. Аз затова се надявам всички тези напади да се провалят, макар че като че ли всичко ще се реши в следващите седмици. Защото поне такива са, цитирам думите на Орбан, който е много наясно с ситуацията и казва, световната война се приближава с седмици. С всяка седмица. Това са му думите. Дано и хората в България да го оценяват и това е нашата роля. И да ги запознаем, да
да имат, да вземат информирано решение на изборите. Какъв курс трябва да поеме България и да знаят, че това е в техните ръце. Нали, ние говорим за едни големи събития и на повечето хора може би им се струва, че това е много далечно от тях и те няма какво да направят. Толкова е близко, че просто ми настръхва косата. Да. Но силата на вота е в техните ръце. България трябва да се вземе едноличното решение и е време ние да имаме нашата политическа субектност. Защото в глобален мащаб виждаме какво се случва, как се развиват страните около нас. Чуваме за Великия Торан и за погледа на Истанбул към Виена. Отново да възстановят Османската империя. И това, което не можаха да направят на времето през 17 век, да го направят сега. И те имат срокове за това. Които са се наложили. И техния поглед към Виена минава през България. Ако ние стоим безучастни и по някакъв начин оцелеем след това, което ни се готви, което е много тъжен вариант, защото ако ние не вземем нещата в свои ръце, ако нямаме някаква позиция, това е което ще се случи. Попаднем ли под война, ние няма как да се справим. България ще бъде умаломощена и ще бъде много лесно за Анкара да вземат това решение. Мисля, че България самостоятелно да мисли да действа, това е за своята сигурност един абсурд. Очевидно е, че са необходими много здрави външнополитически съюзи. Може би това беше така един от аргументите за нашето влизане в НАТО. Оказа се обаче, че НАТО застрашава нашата сигурност с организация, която ни вкарва във война. Всъщност тя не ни пази от войната, а ни въвлича в нея. Това е точно така, но, както казах, нашата организация е многопластова и ние винаги първо, преди да изхвърлим нещо или да го разрушим, ние създаваме паралелен модел, който показваме, че работи. Тук лъча светлина е свързан пак с Европа. Не само ние тук, България, виждаме, че НАТО не е добре за нас, не се грижи за нашата сигурност, а се опитва да ни хвърли в една или друга война. Политици от контраелита, и не само политици, но въобще целият контраелит на Европа осъзнава това нещо и там се заформя една нова система за сигурност на Европа, която да е независима от НАТО. Но преди тази система за сигурност да стане готова, е немислимо за която и да е държава от европейските да излезе от НАТО. Така че това е един обнадеждаващ сценарий за бъдещето, който не се харесва на хората отвъд океана и на Великобритания. Това ще зависи най-вече сега от изборите на... Точно така. На 9 юни. И у нас, и в Европейския съюз. Затова се позволявам и да пусна тази информация в публичното пространство, защото хората трябва да знаят, че има надежда. НАТО не е единствената алтернатива. Но за да имаме тази алтернатива и да се преборим за нея, ние трябва да се решим вътрешно-политическите проблеми. Самата смяна на политическата власт в държавите, които членуват в НАТО, може да означава и смяна на характера на тази организация. Това се е случвало на други места. И ако се променят, защото ако лидерите на страните, които членуват в НАТО, са от типа на Робърт Фицо и Виктор Орбан, то ясно е, че самата организация ще почне да функционира по съвсем различен начин. Ако Съединените щати се бъдат оглавени от Тръмп, а не от Байден, очевидно това ще рефлектира в голяма степен и на самия Североатлантически пакт. Така че тук въпросът е повече... Но изборите в щатите са чак през есента.
а до есента има много неща, които да се случат. Така че на 9 юни ние трябва да се вземем нашето решение. А това какво ще се случи през есента или дали въобще ще се случи в щатите, споменах вече конфликтите, които готвят за да предотвратят изборите, ние трябва да се решим, както казах, нашите вътрешно-политически проблеми. А те си имат имена. Техните имена са Бойко Борисов, Делян Пеевски. Добре, сега понеже предизборната кампания, нека да не ги споменаваме. Ами хубаво е да ги споменем и хората да знаят кои са световните лица вече разобличени, като световните лица на корупцията в Българията разобличени. И това са лицата, срещу които се борим. Имаме, както казах, нашата организация е многопластова и веднага след изборите ние имаме план как те да бъдат неутрализирани. Неутрализирани, естествено, не в физическия смисъл, както се иска на много хора, а в политическия смисъл и освен на изборите, ще дадем възможност на хората да го направят и по мирен начин. Но първото нещо, което трябва да стане, е те да ни подкрепят на изборите и да ни дадат шанс ние да приложим този модел и този план, в който те да станат участници. Добре, доколкото става въпрос, нали, за вашата партия, аз гледах така едно интервю при Карбовски на една жена от Красимира Катенчарова. Да, която така много интересни неща каза, много сериозни неща във връзка с зелената, така наречената зелена сделка и последиците, които има тя за България. И доколкото разбрах, тя е против. Абсолютно. Цялата ни партия е против зелената сделка. Но аз гледах едно, то даже не беше интервю, а среща на така, ръководството на вашата партия с избиратели, ако не се лъжа даже в Сливен, където Николай Марков каза: ние, за разлика от другите националистически партии, сме за зелената сделка. Точно така. Има това неща. Това много ме шокира. Сега ще обясня и защото така обичат да се вадат изречения от контекста и изказвания, които да се хвърлят в пространството като мемета, като кратки тиктоци, които да влияят на общественото мнение. Сега ще обясня какво означава да сме за зелената сделка. Точно това е. Ние сме против нея, но ако нямаме силата да се преборим с нещо, ние имаме силата да го видоизменим. В момента зелената сделка я опитват да я наложат като един модел, който да бъде контролиран, както и всичко останало от няколко олигарха. Да бъдат монополизирани и едни прекрасни плодородни земи да бъдат унищожени. Точната дума е унищожени. Да бъдат унищожени от ветрогенераторни паркове и от фотоволтаични паркове. Зелената сделка и тези въглеродни квоти, които ни е наложено да поемем, те могат да се изпълнят и по друг начин. Ние също имаме проект за изграждане на фотоволтаичен парк, но той е вече върху площи, които са асфалтирани, бетонирани, върху паркинги, върху сгради и така нататък, и които на нас не позволяват да си намалим разходите за електричество. По същия начин могат да се намалят и разходите за електричество на всяко българско семейство. Може да поставим фотоволтаични паркове и тези пари, които се отпускат за усвояване, да не отидат в джобовете на една шепа хора. Тоест да не отиват в обработваемата земя, да, да се качат на покривите. Първото, най-важното е да не унищожим тези земи. И второто е, когато унищожим тези земи и поставим тези ветрогенераторни и фотоволтаични паркове по полетата, там трябва да се изгради електропреносна мрежа, за която ще плати крайния потребител. Което означава, че цената на тока ще се увеличи няколко пъти. Тя няма да спадне цената на тока с тази зелена енергия.
Тя ще се увеличи няколко пъти. Това се разбира от само себе си. Да. Това, което вие споменахте, между другото, това е всъщност най-важният аспект на зелената сделка. Тези квоти за въглероден двокис, който се отделя на тази основа фактически се атакува основата на нашата енергетика, топлоцентралите. И те искат, вие спомнете тук дискусиите, протестите на миньорите, те искат тук в един период до 10 години да ги закрият. Те дават, мисля, че 40% от електроенергията в страната. Освен това, когато се говори за въглеродни квоти, това е първо една измишлотина абсолютна, те удрят и животновътството и вече започнаха в Холандия. И оттам тази реакция на избирателите в Холандия, която винаги е била така проглобалистка, когато нямаше изострени конфликти и сега така по-националистични сили заеха позицията там. Така че тази зелена сделка по принцип застрашава самата основа на съществуване на обществото. И аз мисля, че по-скоро би трябвало да се атакува нейната основа, нейната философия с това глобално затопляне и че причина за него са увеличаването на въглерода следствие на дейността на хората и животновътството. Ами вие представите ли си да се унищожат стадата, да се унищожи животновътството и да почнат да ни хранят с някакви изкуствени... Не знам дали хората се дават сметка за тези неща, но вие сте много прав. И дали целта не е точно да се унищожат плодородните земи и да се унищожи животновътството. Може би знаете, че в Африка големите американски корпорации изкупуват милиони хектари земя. И в Украина. Плодородна земя. В Украина също. Те имат алтернатива. И ако ние няма да имаме възможност да се произвеждаме това, което консумираме, те ще ни го продават на много по-висока цена. И ще се поддържа тяхната економика. А ние ще останем едни потребители. И тук идва и другия момент, който е в моята специалност. Нека споменем какво би станало с Европа, ако влезем във война, ако дойде една голяма финансова криза, ако няма с какво да се храним. Знаете социалната политика на Европа, каква е спрямо мигрантите, какъв процент мигранти са дошли от страни като Афганистан, Пакистан, Сирия, от африканските държави. Това са много голям процент. Тези хора разчитат изцяло на социалната система и на криминалния сектор. Знаете с какво се занимават повечето от тях. Ако настъпи една криза в Европа, една финансова криза, ако на тях им бъдат спрат помощите, първото нещо, което ще направят е, видяхте какво стана в щатите с движението Black Lives Matter и социален взрив, много. Погромите и мародерството, което стана, това очаква и Европа. Няколко пъти вече съм го казал, че цяла Европа ще гори, ако ние не вземем мерки. И това не го мисля само аз, а го мислят всички служби за сигурност в Европа. Всеки трезво мислящ човек трябва да му е ясно. И те не случайно тези неща излязоха като основни в програмата на така дясно-консервативните национални сили в Европа, на които разчитаме, между другото. Сега ние не разчитаме на социалисти и на демократи, разчитаме на национално-консервативните сили да променят Европа и тогава може би в България нещата ще са по-добре. Но нека да ги изборим тези основни така цели, които са за самосъхранението на обществото, за неговото съществуване. Да се премахне зелената сделка, направо да се премахне. Мира. Мира е най-важното, защото ако няма мир, всичко друго е без значение. Там няма вече социална политика, няма зелени сделки, няма икономика, няма за какво да говорим. Мигрантската вълна, и да споменахте. И тези злоупотреби с
здравното състояние, здравния статус на хората и така наречените спуснати от Световната здравна организация пандемии, превърнаха лекарската професия в посредник между големите фармацевтични компании и потребителите, както ги наричат вече. Вече не сме пациенти, вече сме клиенти или потребители. И то е точно така. Ние станахме потребители на големите фармацевтични компании. Това е един аспект. Те спечелиха много. Урсула фон дер Лайен, нейният съпруг, работи в една от големите производители на ваксини. И тя сключи се като глава на комисията, на Европейската комисия, сключи договори за милиарди с фирмата на съпруга си. Аз не знам това под каква графа минава. Тук много се говореше за европейския прокурор, за Ковеши, за не знам кой си, който ще идва да ни оправим. Те да се погледнат и да се оправят първо в самия Европейски съюз. Значи това са брутални неща. Но... Шум ще се вдигне със сигурност. Както казах, контраелита се надига и ние трябва да се вземем нашата роля и всички нередности тук в държавата и всички корупционни практики и лобистки интереси също ще бъдат изкарани на високо ниво. И това няма да е само от наша страна. Шум ще се вдигне от цяла Европа. Но ние трябва да свършим нашата работа тук. Ние действаме в България и трябва да се опитаме всички тия проблеми, за които говорихме в тези 45 минути, да ги решаваме с наши собствени сили. Уважаеми зрители, в студиото беше Дарин Георгиев, кандидат за народен представител на партия Величие с бюлетина 25, водач на листата в област Пловдив и трети в град Пловдив. Благодаря за вашето участие, господин Георгиев. Желая ви успех. Благодаря на вас и на вашите зрители. Мислете трезво и се обявете срещу войната. Бюлетина номер 25, политическа партия Величие. Благодаря ви за участието. Благодаря и на вас, драги зрители. До нови срещи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.